Я начали сега. Добре ли сте всички? Това силно. Добре ли сте? Я ми кажете, готови ли сте днес да печелим едни грамадански страхотни награди? Да, готови сме. Който скочи най-високо, ще му дам най-грамаданската награда. Пълно ми е портмонето и с него общо взето в ритъма на рок-н-рол. Пазарувам този мол от аванса за жената и за мен и за децата. В той е благодатен час, не всичко ще купя аз. Мол, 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 стоки бол във всеки мол. Прави 5 години, какво ще му пожелаете? Еми да направи още много. Ще му пожелая много успехи. Всички хора, които са били в мола и идват в мола, да се радват на това, което предлага. Да го построят хубав, нов. А защо хората идват в мола? О, не знам, аз идвам да си плащам сметка. За друго не идвам. Зато е по-скъпо за мен, колкото мога да понеса, защото съм пенсионер. Мола е място за шопинг. И мола е място за срещи, може би. Срещи за кафе, за майки с колички, които няма къде примерно да отидат през зимата. Ами на мен лично мола ми харесва повече от училище, защото тук се срещам с повече приятели и мога да обикалям в магазините и не ми кръщат учителките. Може човек да поседне, да отпочине, приятно е. Вие що сте еднакви сега? Еднакви облякли. Защото раздаваме бомбони тук мола по случай рождения ден и всеки може да дойде да си вземе. Пълно ми е портмонето и с него общо взето в ритъма на рок-н-рол. Пазарувам този мол от аванса за жената и за мен и за децата. В той е благодатен час, не всичко ще купя аз. Мол, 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 стоки бол във всеки мол. По принцип, един от най-силните активатори на потребителско поведение са децата, понеже имат доста силно влияние над родителите си и много често привличането вниманието на децата чрез някакви атрактивни, шарени играчки, атракции и така нататък се ползва като доста печеливша маркетингова стратегия. Като се разхождах един път в един от моловите и гледам на един манекен потник за 99 лева. Който потник не представляваше нищо повече от един парцал с някакви надписи и с някакви паети по него. И има хора, които за тези пари ядат, да речем, един месец хляб и сол, деца ви. Случи се един път да съм промоутър за няколко дена в един на друг мол и шефката ни казваше, бъдете възможно най-усмихнати, за да накарате хората да прекарат колкото е възможно повече време в мола. Значи направим впечатление, че тя каза не да ги предразположим да похарчат възможно най-много пари, а да прекарат, да изгубят възможно най-много време. Което ми се стори доста странно. Мисля, че това е точно търсената диспропорция на създаване на трайни материални и духовни блага и на разполагането с тях. Точно в контекст на експанзивния капитализъм. Защото той е само такъв. Ако не е експанзивен, той не е капитализъм по своята презумпция. Няма такова понятие като губещ капитализъм, брат. Едно интересно проучване сочи, че 60% от хората, които влизат в мола, те не си купуват нещо. Дори да разглеждат, те нямат ресурса да си позволят да закупят нещо. Значи ние пак си играем, брат. Ние е така, обитаваме едно и също пространство с тези хора, които имат възможността да си го купят с това. Или ми се идентифицираме с тях. 30%.
отстъпки. А за последните 10 месеца има 20% инфлация. Ако съм имал 2 лева в джоба си, сега те са лев и 80 врача. И тези минус 30% какво са? Убита работа, човек. Убита работа. Извинете, тези чехлички с намаление ли са? Това ли е цената на пешкира? Аз изпитвам някога такова необяснимо, непознато вълнение, тръпка врач от това да съм тук. Чувствам се като другите хора някакси, разбираш. Реално погледнато, никой няма нужда от 15 чифта обувки, никой няма нужда от цял гардероб с дрехи и така нататък. Има бе, човек, нали има етикети, някакви социални, не знам какво. Нали с това мода да декларираш едно относително социално благополучие, да речем. Което е, това е важно за хората, майка. Плоско и ниско като ниво да демонстрираш социалното си благополучие с външния си вид, с играчките, които си придобил. А дали ние не размисляваме така, защото не мога да ги имаме тия играчки? Не мога сме толкова различни. Да, не сме толкова. Може би си играем на различни. Не си навивам на пръста да съм различен. За много неща съм нормален. За много неща съм консервативен, стандартен, ако искаш суп. Консумирай, не питай за нищо и умирай добитъко, се пее в тази песен «Новия световен ред». Това е нещо, което се опитват да се вмени на хората да правят. И сложено за това в кавички. А защо като? Защото хората са роби и затворници на... колкото и философския прозвучи, на материалното си съществуване. Посланията са революционни, антиглобалистки и социални текстове. Основно. Да, ами не, тук който държи тома, на единият том нещо се прецака. Фатално? Еми не, просто трябва да вземат едно ново чаркче, е такова. Няма проблеми толкова. Текстовете са насочени към някакъв порив за тласък за пробуждане. Сметка за фото си купуваш супер яка гитара, не купуваш да ходиш по пътя с нея и да демонстрираш материалното си благополучие. Идеята е, нали, за да твориш, затова си я вземаш. Такъв, важно е за какво се пръскат парите, защото хората действително пръскат пари, за, както за някакви смислени неща. Да речем пътувания, нали, или концерти, или кинотеатър и така нататък. Така е за някакви пълни глупости. Човек, битието си определя съзнанието абсолютно добре. До някаква степен, според мен, хубавата китара, така все пак си гали така самочувствието. Възможно е, да. И все пак ти я вземаш не за да си погалиш самочувствието, а защото искаш да сътвориш нещо. Hello, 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 is there anybody in there? Just not if you can hear. Is there anyone at home? Come on, come on now. I need a feeling down. I can ease your pain. Get you on your feet again. Relax, relax, relax. We
need to information. Just the basic facts. Can you show me where you are? There is no pain you are receiving. A distant ship smoke on a horizon. Coming through in vain. Честит рожден на теб, честит рожден на теб, честит рожден, скъпи мой, честит рожден на теб. Once again, I can't explain, you will not hurt.